Да, за мен това е да съм баща най-важната социална роля, която играя. Нали, аз хората ме разпознават като състезател по бокс, но за мен най-важното нещо е семейството, здравето и това, че съм баща е най-ценното нещо. А най-много време прекарвам с Аспарух, защото сега е на 6 години и е в такава възраст, че той няма ангажименти. Още не е тръгнал на училище. Когато им някъде мога да го взема с мен, го взема винаги. Калоян Големи, за който говорихме преди малко, най-големи. Той е тинейджер, той много-много не иска да контактува с нас, само когато му трябват пари или нещо конкретно. Този етап. На този етап, да. Казва, вие сте спрелтаци за мене, на мен и на майка му. Какви сте? Спрелтаци. А, спрели сте? Да, ние сме спрели. Добре, хубаво е това. От време на време ми казва шефе, нали, така леко с ирония.